Днес ще поговорим за нещо доста сериозно. Всеки го знае това чувство, когато рано сутрин си лежиш така удобно в топлото легло и изведнъж алармата на телефона ти те събужда, защото трябва да ходиш на училище. Ти се става, идва ти да метнеш телефона през прозореца, нали? Не знам за тези, които майка им ги събужда, но нямаш друг начин, ставаш и тръгваш. Или пък не. От сега нататък не е нужно, тъй като ще споделя моите 30 оправдания, с които да отбегнеш училището. Госпожо, от тази седмица няма да мога да дойда на училище. Болна съм. От какво ли? Цяла година съм длъжна да ви гледам главата и повярвайте ми, от вас да ми става лошо. Снощи гледах 2 часа концерт на телевизия Планета и след това ме закараха в окръжна болница. Бях на системи, окей? Миглата ми се счупи. Пинчера ме нападна тази сутрин и сега лежа вкъщи без дясна ръка. Не мога да пиша! Мирела Диско ми забрани, защото нейната дума е мой закон. Тази сутрин кълъвката му удари и не можах да стана. Трябваше да си прибера реколтата във Фармвил. Забравих пътя към Даскало. Помислех, че сме събота. Златата ми рибка се удави. Николета Лозанова ме отвлече. И ми пия цял ден. Асансьора ми тази сутрин се заклеща между 4-ти и 5-ти етаж. Момчето не е виновно. На път към Даскало група нинджи ме спънаха. Тъма влизам аз в Даскало и някакво си момче излиза и вика: свободни сме! И аз се върнах вкъщи. Забравих тази сутрин да си отворя очите. Снощи случайно един вампир ме захапа и сега не мога да изляза. Светлината ме убива бавно. Тази сутрин снах с гъса нагоре. И много хора казват, ако станеш така, или ще те бият в училище, или вкъщи, така че си остана вкъщи. Черна котка ми мина пъти, нали знаете колко съм суверна? Върнах се вкъщи. На излизане от роле едно момиче се заклежда между сгъващите се врати и аз горкото трябваше да й помогна да върви до болницата, затова не дойдох. По новините тази сутрин казаха, че бомба гръмнала в училището. Чак в 8 вечерта разбрах, че не е нашето училище. И имах изключително важен разговор с Обама. Не бях на училище днес? Значи наистина е било сън. Изпих една чаша грип и за това днес не бях на Даскало. Оня ден си дойдохме от Америка и забравих да си оправя часовника, който е с 10 часа назад. Ти ли ще ми кажеш какво да правя? Падах по стълбите, ударих си главата и бях в безсъзнание, докато вие се обадихте. Прекалено жега навън, ако изляза ще се стопя. Срещнах аз на улицата Мики Маус и той ми вика: къде отиваш, баз? Викам: отивам на училище, има контролно, нещо много важно. Той ми вика: никъде няма ходиш. И по едно време Гуфи идва от другата страна с чувал в ръката и ми вика: ти къде отиваш? Я викам: отивам в училище, моля ви се. Не бяха ми пистолет в главата и ме вкараха в чувал и сега съм в Дисниленд. И това бяха 30 оправдания, за да не ходиш на училище. Не знам дали бяха точно 30, тъй като доста често забравям да слагам числото 13. Ако вие имате интересни оправдания, моля напишете ги ей там долу. И ако познавате хора от училище, които обичат да кръшкат, изпратете им това клипче. Те без това сигурно са в Skype или Facebook. И ви казвам, ако имате предложение за следващи 30 оправдания, например, да не си пишеш домашното, да откажеш среща с някого без да го обидиш, няма значение. Спам в това видео е разрешено. И ако още не сте се абонирали, ще съм много благодарна, ако го направите, като кликнете на жълтото копче subscribe. И всеки път, като кача нов клип, той ще бъде на началната страница. Това от мен за сега. Дръмката!